сами, да го кажем. Защо? И мисля, че знаете от предишните ми клипове, защо не съм Тойота. Сега разбрахте преди. Днеска ще играем и на TF2. И пускаме. Който иска да се изтегли TF2, не я търсете за Мунда, Пират БГ и разни такива сайтове за тегления, които знаете. Напишете Steam в Google. Направете си регистрация, изберете си игра и бум! Има тя. Ако искате да знаете. Аре. Пак бъга. Поне звука опусна. Да, бе. Пак бъга. Ай, сте, бе. Ай, спрес тия бъгове, бе. Чакайте. Трябва да спра за малко видеото. Извините много. Извинявам се. Здравейте, хора! Аз съм Сами Станчев. Още сигурно Тойота. Да запиша Сами Станчев. Така че, продължавайте. Днес ще играем и Team Fortress. Защо няма никой в сървъра? Вече тази точка е предвзета. Аз зачудя, защо няма никой в сървъра. What is here? Бях убит от сериозна картечница. Предмет, замечек, диванска пържама. Нарушението на картачина. Чудеса. Ай, стиой! И то... не. Искам го видя какво ще прави. Искам го видя си. Не, че си спържолата на мой. Аз искам да направя с спържолка. Дали си още. Май гад. Дали, я ще спай. Шпиони. Аз първо се мъчих да си стана студио, ама не стана. Дано сега не е в прогоша, защото ще стане много зле. Аз съм най-обикновен снипер. Минавам тук и съм медик. Medic! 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 Ай, то с как ме разпозна? А не, че не е възможно. Ще ме да ме разпознат. Едно, две, проба. Добре, всичко е. Thanks for standing still, wanker. Перфекто. A little old chop. Кой е това чап-чоп? Yeah! А ние ще с другите букви правят ли? Не. Острация при опциите. Много е гаден звука, хора. Ама много. Опции. Мичка. Аудио. Сила на звука на играта. Високо.
Сила на музиката, ниско, тип говорители, два говорителя, качество на улица, ниско. Говориш с език без всички пояснения. Всички пояснения, субтитри, сам диалог. Всички пояснения на български. Прилагане. О, добре. Ясно. Бум! Разреших ви го, разреших ви го. Бум! Как? Добре, не, може да слуша съвсем малко звукче. Ей тук. Ще го сложим. О, не на високо, само не на високо. Всички пояснения, без субтитри пояснения, само субтитри, само диалог. Звука, когато процесорът на играта е на зададен отказ. Не, добре, ще го върнем на старите настройки. Високо. Високи пояснения. Сега ще ми крещят сам. О, учебните ли сме? Съм се гръмнал сам. С снайпера и то. А то с тука ли? Едно. Ами, най-много да играем и тази игра и след това трябва да изключа комба. Гледай! Мога и това? Mission begins in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, Да съм умия! 1. Мога, че съм аз. В една друга опция. А то сега ще повод, гледайте го само. И сега ако някой мини, ще съм убий. И сам той звук изключвам. Не се пивай точно сега! Предавам се, ето. Видяхте, предадох се. Не се предавам наистина. Не се предавам наистина, просто... Проклейте шак. Ако се чува много лошо, извинете. Не се предавам наистина, просто... Те, като да сменя класа. Има най-различни класове, ще ви обясня кога свършим играта. Но поне ги попалихме, бейби! Ще направя тия проклети опции, не ме интересува. На средно. Али бе проклеп за звук. Високо, ниско. Да бе. Едно средно ще го пусна. Апи. Ох, най-накрая. Пак е шумно. Вече да го спаля. Ама я сискате!
For your grumpy, как се беше. Аз му викам Мерик, Мерик! Той кът ни мъчил. О, пак мисля на проклетата глава. Не, че си обиждам главата ти. Те. Да не ми бъгаш повече. Та-тра-та-та-тра-та-та. Сега кой слезе съм му дал мамицата. О, извините, на глас я казах. Когато аз съм я този знаете ли куска? Тървиче! Касай, тървиче! Ама, ще ми обява оръжието. Ма бегай, бе! Center down! Бегай на център! Center down! И сега гледайте какво ги прави. Тара, самита чест! Get my love! Отмъсти на... И отмъсти машинката! О, много те обичам машинко, нямато мисля, така знаеш колко хубаво да стелиш. Аре, искам метал! Точно, сетри даун! Кой беше? И сега са моя баланста! Беше ли честно? Но, не. Аз съм най-качествения спай! Ало, беге, ало, беге. Искам да споделя нещо. И моля ни се сърдеци. Но Бог Брос ВГ е мой. Брат. Овчет. Ха-ха, изпаднах се. Така да е пишат на станция, не искаш играм си фортес. Така, повря, с нота, да така, нова кефи, да повря. Заско. Ела тука, ме. Че само си го направи. Пуска спая да те ви. Ти ли съм най-бърз да спай? Ето къде и късна цела ягода. Тестил е. Ела тука му нацепял е. Ела чу е. Just lay your weapon down and walk away. И сега пуш! Убиха ме. Ела бе, мангалец. Да не мислиш, че не знае. Ние не го гледа. О, ти беше много силен бък. I love this doctor. Чути ли какво каза? I love this doctor. И кушам чима. Абе, оберни се. Оберни се, манган. О, не! Мангалетата ни се обръща! Idiot! Come stand on the point.
Ну кой красивый. А, кой на генерала, да, идет. Бумс. Эй, купачка! Ты пускайная! Время на снайпере. Это не соведущий. Сам няка, блядь, ты далеко. Няка, тягу знаковые. Та-тра-та-та-тра-та-та-та. Корой съм разпределение шпак. Не за това за Бобито, а е за Не за Бобито, аз ще кажа за Бобито. Искам да кажа, че Бобито обича Меркюри, Фреди Меркюри, отдел го знам я. О, не, идва! Де е мангале? Де сте? Късто е мангалет? Аз ми каптата им. Не! Аз съм каптата им! Много шумно видео, само това ще ви кажа. Не! Мангелеч! Очень интересно. Да, ви забравя, съм техен снипър. Не е много да съм техен спай. Защо никой не избира спай или снайпър? Сега това така съм аз. Те си нямат хеви. Аз с хеви ще миналия път видео. О, солда. Гледайте. Това не беше. Това беше бък. Сори. Да гледайте, демо мен ко прави. Ти най-накрая го забеля. Бах ти какой-то. Ти няма да спра с мен на това. Никой да не го обожава! Никой бе! 5, 4, 3, 2, 1. Let's do this. Бегай, ма! Джентлмен! Джентлмен! Блейд! I'm going to gut you like a Cornish gamehead. Защо спай прилича на маймуна с маска? Защо, Топко? Майки Топко, кажи ми, защо спай прилича на маска с маймуна? Тоест на маймуна с маска. I never really was on your side. Джентлмен. О, гледайте, стоко може. Oh, please. Спитрон 3000. Какво означава това, хора? Кажите ми какво означава и ще ви отговоря. Някой път може да минем и обучението. Как разпознавай? Добре, на кой искаш да направя? На баща ти. Ей, човек, аз съм баща ти. Кой искаш да направя днес? Money! Money!
Come on, man! Medic! Аз съм най-обикновен скаут, няма Маре! бики. Само идвам. О, скаут, Маре! скаут! А към гав ще я направя. Добре, не ме следва. Това е хубаво. Не, ще убия ония скаут. Doc, come on, man! Seriously? Medic! Там са. Разкрима! Гейм овър! Хора, гейм овър! Гейм овър! Тук съм на спокойствие. Ама аз си не трябвам там! Медик! То скаут още. Ай, стяй! Бу! Повторенията не се поддържат на сервери в фона режим. Магическа топка! Кажи ми, аз какво се превърна? Спай или в снипър от коса? Тя избра. Снипер! Ей, това тук се косвайте. Бум! Хедшот. G'day! А искам да ви кажа само, че при солдера с различните оръжия идват и различни присмехи. Кой е присмех? Ами, ей това. There you go! Бегай бе, бегай бе, бегай бе! Аре, един проклет хедшот напред. О, то си от нашите. Аз го стрелям, така си кълвя патроните. Иду! Хвана ме! Колко е имал само една ножка? И този лек автомат? Не ти ли харесва? Гледай как бързичко гърми. Сядай, ти харесва, не вярвам. Ма бързо гърми, нали? Ауе, кажи ми, нали? Ох, кама, изпадка. Торта. При снайпера се овладява бързо. Вала, разбрал. Тамайчи при парото бързо се овладяваше. Mission ends in 60 seconds. Мисля да свърша с колко? Хора, стойте кръга. Бум! Пет поп! Джентлмен. Не, няма да това да се прави. Аз не съм мега тъпя. Портател. Да, така ще му сложа един портал като оня. Дет се слагат портали. Не. Не. Център долу. Teleporter coming right up! Appreciate it, Doc. Boom. Medic! Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Сега трябва да изгради някъде на такова място изхода, че никой да не разбере. Най-вече. И забелязан. Бум! Кой ви казах? Къде спамват тия, бе? О, така. Вече. Ето тук ще им поставя центрото, който иска да решим от нашия. О, май гад!
Добре. Сериозно, те ли ще го оставя? Но той е още бебинци. О! Но той е бебинци. Защо? Ааа! Ти какво прави тук е? Какво прави тук е? Легай! Драйвахе! Да, трябваше да се върна в снайпер. Добре, това е последната мисия. Спираме екипа и почваме. И аз почвам да ям, защото вече стана почти 12. Знаете защо? Бум. Крака. О, и отскачане високо става ли, бе? Ми че аз отде да знам. Ух. Ай, дива. Човек, аре гръмни го тоя. О, ясно. Не успя. Май че го няма. Ма! Джентльмен. Добре, ще се превърна... Пак ще съм спай. Марихуана. То ставаше да чу. Снайпериската. Хедшот. Ой, почвам да хълцам. Това майче не е добър знак. Толкова претанен бе. Само и те като напред трък и оръжието само би. Ай, бе! Спай! Аре бързо е, ко чака ти? О, приспаем нека бързо. Айде искам, аз съм главния бе. Ми, както и ще ни ги биеми, как виждате сигурно как те са 9, а ние сме 8 и това беше за всичко за днес. Дано ви е харесало. Чао.